Е, да ти го наврат. Какво става трапи му тук? Лека в трапи му тук. Да изкачем тук нагоре по бърчината. Тут нататък, Йордан. Еска, не сека. Е, нататък, нататък викам. Той там отдолу има нещо като пачка, ма дали пачка? Къде? Ще минава ли са? Ще има ли? Еми, ако искаш, давай. Малко ли ще бутането или много?
Са около 10 тук. Ще прирежем и това? Не. Това? Да. Ще пред... Нова разначка. Ага. Ще пречи за това? Кажа дали ще пречи. Да, вот он. Добре. Слушай, не тупо нагоре, а тут тупо мокро. А, тупо мокро, лепо, епте. Добре. Чай да мана това, над тебе. Ай, скършим. Трионя в чантата, някой го изкара. Трионя в чантата, но някой го изкара. Рано почваме мъките.
Бяш. Е там бе, е нататък и насам. Тука шая, друга ли няма къде? Тука шая, друга ли няма къде? Thank you.
Е, мали. Потоената му много ниско съм дошъл. Освен. А? Няма да излез тук. Добре. Thank you.
А? И това ми е бил трудно се маща. Майко. Но не, некъде и с друга да го качваме с вахаря и зета. Там некъде е жил. По-лесното ми беше трудно се махте. Сега потува ли ще гарам? Знаете ли побилото? Там горе акулата. Давай. Балкана на оценка.
Нещо страшното има тука. Беше лекичко, иначе. Лекичко беше. Не е стръмна, лекичка. Мая за с инжекция, ти си с карбуратор. Ти вече дал той шума. Дай го изри малко и кажа на лицерница. Сори, бро! Това няма как да са ли кача в ТикТок? Това няма как да са ли кача? Я го задържах, като хвали. Па, Кемал оставил задържане. Това стане по-зле. Давай, Марио! Давай, ба! Айде един голям карач! Състезава се на всеко BGX състезание. Така е. Няма стани тук това. Малко засилка. Манва, знаеш какво вика? Лесна работа вика, от първи път ще го кача. Много мразя такив му обети, а бешно. Няма да подценете тръпете. Няма да подценете тръповете. Тук не можем пеша да си вземем. Няма лесна, вика стандарт. Ще не го оставаш на страни, така няма под него да вървиш. Така ще тръгне този мотор назад, няма го събирам. Той е нов, ама... На обороти не става. Ти за това пари давал ли си? Иди му запри това, иди! Не знам ти мина и кемарато века. Напредък има.
Давай! Това тебе ще е после. Ще покара още малко, кой ще е отгоре. Давай, бе. Тук ще се махне шумата. Давай, ай. Това ти е века 12 или 13 опит. Давай. Слези ти, да. Ще слеза. Искаш ли го и аз ще го искаш. Малко ми трябва. Мая за спортно качване. Оде по състезания. Това не мога си нищо, няма да дойдеш дед дойде тя ще дойде. Тук дойдеш ли? Тръпчето си е сериозно ми. Тук има един карач 7-7 и но нещо много го подценява. Зле! Спортното окачване! Това се едно на пружини го караш, бе! Не си карал шерка да видиш окачване, момче! И е такива 6 бона, 7 бона окачване! Ми няма страх! Седне няма кой да изкара мотора! Не, за страх няма страх! Страх, няма да можеш. Първо няма да излезете, сега не трябва. Мани два ми още един мотор, ако се свали отдолу, трябва да се дърпат трите. Ще слезеш ли? Ще слезеш? Или да слеза и да ги накажа. А? След не трябва да ти имаме обход. А? Там се. Той няма сцепление, куда ни връщаш? Ти връщаш и навиваш, ти трябва съединител да го правиш това. Значи то скока го няма. То скока го няма, кай баба. Колко много е бе? Майстор е! Ти си майстор е, не съм.
А? Крис иде! А, може. Те путки майни. А? Там нагоре на път се иде. Да, бе, ме се удари в една, ще ме разпорат. Ама защо вариш отгоре, като няма къде да иш отгоре? Да няма, има, тук се излиза, Крис беше тук. Тук отгоре се излиза. Ами къде ще изче? И път трябва да... Там ще обърнава се отгоре. Ами тъй я са отгоре. Ага. Кова фа, я за нарочно виж отива, за кога да иде отгоре? Али не, ема. О, не, ми ти сва лесно бе човек бе. Я строши, добре, ай. Седи тук, строши го и това една тема. Ай. Оле-ле, давай, давай! Я нарочно не съм отишъл ти, за какво да е отгоре? Давай!
беше смисъл сега тук да излизам. Моето я, да не пъзна къде. И сега тук да се чуя как се спускам. Ами се спускам. Чакай, чакай. Да, при малко. Ай, седна си, ще се кара по-лял. А? Прав нещо, а? Но седна ти, бега прав. Я седна, да изобщо не ставам. Давай! Ай, не дядо, отрича трето да гледа, но си мога да натрябва. Ей, моите гума там, псур. А, натрябва така. Корен се престреши на спускането на голова. Хоть я гласа не помпиш. Е, е сва путь. Е, се преупреждавам и излитам на трета. Хайде да се прибирам, хай. Последно, строго. Да ти изкачах, за кой е последно? Хай, Данчо! Пъцкам на трета да пробвам. Чакай, чакай, чакай. Давай, давай, чакай. На трета са, моля. Ко става го сам така тук? А? На коя си? Керам да падне хубава инерция, оти слава. Това ще бъде пак, че трябва да се изглежда. Ето да вкарам много на врата, ако ще повече. Ще напомня, че ще повече. Това ти дай да помарил. И я удол, как сорвен. Люк, че си хрис, че ще го пробваш, бе. Дай ще хрис. Мисля, топа от карта, тема. Надолу трябва да дава кранчето. Thank you.
Давай! Давай! А, Слав, колко бе, ти ми кажа бил супер. Майко! Негото кача не е като моето. Си я спускай. А, го сам да излиза, бъде. А? Кой? Аз сам. Е, там той дед падна. Това ще падна, я го крал. Thank you.